Специалистите казват, че мозъка, внимавайте, не прави разлика дали се усмихваме наистина или просто е така, без да ни е смешно. И в двата случая в организма се отделя какво, Ники? Серотонин, ендорфин. Хормон на щастието, хормони на щастието, това е важното. Така че колкото повече се усмихваме, толкова по-добре. Но същото важи и за моментите, в които сме намръщени. Тогава се отделят хормони, които ни правят нещастни. А през лятото, когато слънцето грее в очите ни и не сме въоръжени с ето този правилен аксесуар, щем-нещем, бърчим чело и се мръщим. За очилата на лято 2019 ще си говорим сега с Павел Цветков, експерт в оптичния бранш, който се завърна от Нью-Йорк неодавна след участие в най-грандиозното изложение там, а с демонстрациите ще ни помогнат Петя Димитрова, Кристина Пламенова, Цветелина Рангелова, Жанет Осипова. Това са тези момичета, които ще ни демонстрират. Заповядайте! Очакваме ви с нетърпение. Здравей! Страхотни сте! Добър ден! Здравей, момичета! Здравей, Павел, заповядай. Всъщност, както се казва, ти си главният герой, защото здравейте, тенденциите в очилата ще ги научим. Здравей. Благодарение на теб. Виж какви очила си избрахме ние с Ник. Реших, че ще дадеш на него те очила. Не. Ела сега, да, при нас да ни оцениш. В тенденциите ли съм? Абсолютно. В тенденциите, абсолютно в тенденциите. Правилно ли ги обясних аз тези очила, като казах, че са леки, удобни и са спортни? Точно така. Ние мъжете предпочитаме по-леките очила, по-комфортните, докато дамите трябва да са просто красиви. Да. Това е така наречената тенденция, която ни връща в 50-те и 60-те години на миналия век. Котешко око. Така характерно за холивудските звезди. Добре, да направим сега с малко музика място на момичетата, за да ни направят едно импровизирано дефиле. Заповядайте, момичета. Страхотни сте, момичета. Това са само една много малка част от тенденциите на лято 2019. Ние да се включим ли, Ники? Разбира се, ти се включи, пък аз искам да направя едно селфи с всички добре, заедно. Заповядайте. Давай. Готови ли сте, момичета? Айде, 3, 2, 1 и момчета. Зеле. Честито. Благодаря. Страхотно. Това беше. Заповядайте, настанявайте се, защото освен, че ще демонстрираме, имаме още какво много да си кажем. Наистина, това са очилата, са безспорни аксесуар номер едно на лятото, но това, да, както казахме, не е просто каприз. Най-важното е здравето на нашите очи и аз ти предлагам да започнем точно с тази тематика. Защо това е важно здравето за нашето здраве? Да. Очите са най-ценното ни сетиво, може оттам да започна.
И ако не ги пазим, съответно може да имаме проблеми, ако не веднага, то за в бъдеще. Така че е много важно да защитаваме очите си с правилния аксесуар. А за лятото това са слънчевите очила. Най-различни са стъклата върху очилата. Сега тук в нашото студио ти си донесъл огромно изобилие. Море от очила буквално. Гледам, че примерно тук в ръцете си държа едни очила, които са с розови стъкла. Тук има очила, които са с зеленикави стъкла. Да. Добре познати са ни с жълти. Най-различни са стъклата. Да. Има ли значение цвета на стъклата? Изобщо, когато си избираме очила, как да подходим? Какво да търсим с оглед не само красота, суета, но и защита? Да, практически, може би първото нещо, което е най-важно, очила, слънчеви очила ние трябва да търсиме в оптика, в оптически магазин, където оптика специалист може да ни препоръча най-добрите очила за нас. Оптика обикновено ни пита къде ще ползваме тези очила, защото има специфични очила за колоездачи. Примерно, ако някой спортува, ако някой иска да отиде на яхта, съответно стъклата там трябва да бъдат по-тъмни. На яхта говорим по-тъмни. На по-голямо яхта, отразяване има. Да, защото ние сме на отворено пространство, постоянно е слънце, постоянно има отблясъци от морето, така че е много важно там стъклата да бъдат по-различни. Ако очилата ни трябват за шофиране в града, когато времето е променливо или сме скрити зад някакви сгради, често сме на сянка, тогава не е необходимо да имаме толкова тъмни стъкла. Може би най-така интересното е или най-удобното за всеки ползвател на очила, особено когато е в града, да има така наречените преливащи се стъкла. Отгоре са по-тъмни, отдолу са по-светли. За пръв път чувам за такива, между другото. Ами да, ето това е, това е един пример. Да, отгоре е по-тъмно. Когато слънцето ни блести по-силно, ние гледаме през горната част на стъклото. А когато е по-светло и, да речем, ни ограничава малко виждането, под тъмната част на стъклото. Леко повдигаме глава и през долната част на стъклото гледаме. Да, наистина е удобно. Да. Споменах думата в своя анонс поляризация на стъклата. Да. Да кажем какво означава поляризация и защо е важно да носим такива очила. Всъщност, от здравословна гледна точка има ли някакво значение? Значи първо комфорт. Защото поляризацията елиминира нежеланите отблясъци, които се получават при мокри повърхности, както казах за морето. Също ако шофираме, примерно, е валяло дъжд и асфалта е мокър и се появява слънце. А как да познаем очилата с поляризация? Има ли някакъв знак? С знаците е доста относително, защото навсякъде може да има всякакви знаци, но все пак съветвам очилата да бъдат купувани в оптика, за да може, защото там със сигурност очилата са истински, с необходимите UV защити и с необходимата поляризация. Добре, да кажем набързо няколко думи за слънчевите очила за деца, защото едно време ние в нашето детство, и аз и ти долу-горе сме една възраст, ние си купувахме слънчеви очила от необикновената сергия, никаква защита. Или не си купувахме. Или не си купувахме. Да, купувахме си, ама то не беше за да си пазим очите и здравето общо взето. Да, да. Докато слава Богу, през последните години, благодарение на хора специалисти в оптичния бранш и като тебе и твоите кампании, ти, между другото, направи поредица от подобни кампании. Да. А всъщност хората вече добре знаят, че е много важно именно от детска възраст да започне тази защита. Точно така. Значи вече аз също забелязвам по улиците все повече родители, които ходят с децата си. Преди време детето беше без очила, родителите с очила. А практически много по-важно е детските очи да бъдат защитени, отколкото нашите. Защото едно детско око, то се развива до 18 годишна възраст и е много по-се влияе от вредните за окото. Да, пораженията всъщност върху детското око, особено до 18 годишна възраст, са много по-сериозни. Точно така. Винаги, когато са навън, просто да носят слънчеви очила. Така, и с тази цел, понеже все пак на децата подобни неща им пречат, специалистите са измислили очила, които са подходящи. Абсолютно. Те са от специални материи, еластични, да кажем. По-леки са, доста по-здрави и също така много е важно да бъдат комфортни и удобни на децата. Също така трябва да се взима в предвид, както на едно дете, когато израства му купуваме по-голям номер обувки,
по същия начин трябва да му се купат и по-големи очила, защото те стават малки на лицето, не са му комфортни и то детето от само себе си спира да ги носи, защото му пречат. В ръцете си държа очила, които са под формата, котешката форма, така наречена. Точно така. Аз началото, понеже тя ги разпознах, казах, че са характерни за 50-те и 60-те години на миналия век, времето на Одри Хебър, на Джаки Кенеди, изобщо този период, което ми напомня, че ти съвсем скоро се върна от едно от най-грандиозните оптични изложения в Нью-Йорк. Любопитно ми е да ми кажеш какво донесе оттам, какво видя там, какви са тенденциите. Изобщо това е едно много сериозно предизвикателство, дори за човек като тебе, който много е ходил по изложения и много е видял. Ами мога да кажа, че специално американския пазар е доста по-различен от българския. Като цяло, струва ми се, че модата все пак в очилата се създава в Европа. Каквото и да си говорим, европейските марки очила са по-модерни, по-интересни. Там също много се харесват, както и в Азия се харесват европейските марки очила. Но може би американците имат много повече технологии, които ги използват в производството на очила. Примерно по-качествени стъкла, слагат по-интересни материали, които правят очилата по-комфортни, по-удобни, по-леки. Но ако говорим за мода, смятам, че модата е в Европа и оттам нататък тръгва по другите континенти. Добре, трудно ли се стига до такова едно изложение за български производител? Въобще, къде сме ние в този огромен, огромен пазар там, зад голямата вода? Да, доста трудно се стига, за да се отиде на такова изложение. Ни проучват доста сериозно от посолства, през интернет, обороти на фирми. Нали, не може всеки да просто отиде да там. Просто да решиш и да отидеш. Да. Там конкуренцията е много голяма и се допускат само качествени продукти. Не могат да си позволят на едно световно изложение, каквото е това в Нью-Йорк, да се появят фирми, които продават неща, които не са качествени. Добре, имал си много куриозни моменти, разбрах по време на престоя си там. Спомерем няколко само. Да, имахме един интересен случай. Един клиент, с който така се заговорихме. В началото му казваме, че сме от Европа. И той разглежда, говориме си може би 15-20 минути. И вика, бе, добре, да ма откъде точно Европа? И ние казваме България. И той казва, о, супер! Аз 4 години... Той пък знае, така ли? Да, той знае къде е България. 4 години моя съсед беше от България. И аз викам, ми супер, нали? И той вика, той се казваше Стоичков. И ние в екстаз, естествено, ма вие познавате Стоичков? И той казва, да, вие не го ли познавате? И аз казвам, и аз го познавам, само че от телевизията. Да, така че се навързват интересни разговори с самите американци. Добре, сега да кажем малко подробности за тенденциите на лятото, на лято 2019, по отношение на формата, на цветовете, на различните технологии. Добре, една от тенденциите е това котешко око. Да, която от миналата година навлезе сериозно и това е все пак нещо модерно. Ако имаме форма на лице, на която отива котешко око, винаги може да си я носим. Тя така, е, не е проблем. Винаги е актуална. Сега, винаги е актуална. Най-новото, което мисля, че се намира и там онези червените очила, може ли да ми ги дадеш? Да, това е... Това е така наречената шестоъгълна. Шестоъгълна форма, нещо между котешко око и шестоъгълник. И да го наречем комбинация. Но това в крайна сметка не е за всички очи, нали така? Ами не за всяко лице, разбира се, но примерно е доста интересно. Все пак този цвят е доста задължаващ и може би трябва да бъде комбиниран с някакъв друг аксесуар, също червен. А кои са очилата, пеперуди? Защото аз реших, че те са 6 грам, 6 ъгълни, но същото време приличат и на пеперуда под някаква форма. Да, ами може би това е също нещо от този тип котешко око. Ето да речем нещо, което може да бъде голямо. Ако желаеш, може това да го пробваш. Ще ти отива на сега. Добре, ще ми отива на колието. На колието, точно така, цвета. Така е. Добре. Това е също един класически модел, доста интересен, характеристичен цвят, който в началото е по-тъмен, отстрани изсветлява и придава така лукс. Може добре, да пилотските очила, тя ги или така наречените очила бъбрек, нали така? Да, те са актуални винаги, постоянно са актуални. Тази година е доста актуален такъв цвят меден. А, много са интересни. Меден и точно тази форма
шестоъгълник. Значи по-ръбестите очила са по-актуални. Да речем, бяха актуални кръглите очила до миналата година. И в момента този кръг се заменя с така по-ръбеста форма, да я нареча. Това, което ми направи впечатление, че дори по-масивните очила, които изпробвах, всъщност всички всеки един модел беше изключително лекичък. Това мога да кажа. Това забелязах. Много напреднаха технологиите по отношение на материите. Аз някъде бях си записала името на една материя и исках да те питам как се казва, обаче не мога да се сетя. Грималди или теж... Гриламид. Гриламид, добре. Гриламид. Гриламид Т-93, да. Примерно. Нещо такова беше. Да, ТР-90. Всъщност мога да покажа, той по-скоро се използва, понеже ние мъжете, както казах, обичаме високите технологии, нещо по-интересно. Това са, примерно, едни мъжки очила от такъв материал, който е супер еластичен. А, това ли е гриламид материала? Да, това е гриламид материала. Значи, това е материал, от който се правят, примерно, бибероните на децата, разни такива елементи, които се използват за космически кораби. Това е изключително лек, комфортен, доста гъвкав материал. И мъжете, които така не винаги пазим своите неща, да. Мъжете и децата, ето това са вашите очила, нали? Точно, и за децата. Да, мъжете да. И децата. Така, какво имаме ето, тук? Ето, примерно, тук имаме огледални стъкла, пак такава интересна актуална форма. Те са по-скоро по-мъжки, ама това не ми пречи. Значи, пречи, това е и мъжко, и дамско. В момента доста се измешват нещата, както мъжете почнаха да носят дамски дрехи, така че... Да, обратно се получава постоянно. Ние сме мъжки момичета, както се казва, да, в този свят. Ето, примерно, имаме някакъв такъв елемент, който е интересен. Тип зебра, който е само на веждите, така че да представлява интерес. Доста са модерни също и квадратните форми, които са ето от този тип. Чисто квадратните форми. Чисто квадратни. Изобщо по отношение на различните видове форми има какво ли не, изобилие, огромно изобилие, можем да кажем. Може би актуалното е ето, че имаме слънчеви очила с една и съща форма и същите очила ги имаме като диоптрични. Тоест, можем така да си... че може да се направи комбинация между двете или, примерно, човек, който иска, който носи диоптрични очила, да си направи слънчеви очила и да си ги носи постоянно с неговия диоптер. Между другото, сега си напомням, че има един термин, наречен клип-он. Да, това са очила, които може да е вашия диоптер отвътре, а отвън се залепва един специален клип, който е със слънчеви стъкла. Което е много удобно, защото много не удобно. Носиш два чифта очила, не се чудиш да, къде да ги съхраняваш и как да ги прибереш. Точно много така. Са интересни и модела, който в момента изпробва Петя. Значи това е с специален огледален ефект е стъклото. Цвета на стъклото е ябълково-златно, се казва, защото има различни видове златни нюанси. Това е специално ябълково-златно. Също така интересни или модерни са, може би, ето, мога да покажа, ето такъв модел, който е доста сплескан, издължен, който седи по тотално различен начин на лицето и изглеждаме по-различни, отколкото обикновено. Имаше един период, в който ето този тип розови стъкла, между другото, то света изглежда розов. Абсолютно, да. Сега, това е специално стъкло. Какво му е специалното? Ами просто виждаме света розов. Да. Виждаме света розов. Много са приятни очилата и едва ли тези очила могат да вредят на нашия хормон на щастието. Да. По-скоро биха помогнали. Къде на шега, къде наистина, обаче свързах очилата с щастието. Доколкото знам, това е част от вашето мото. Мотото, под което работите, да, нали? Да, имаме мото тип усмивка, така че тази усмивка бихме искали хората, които ползват нашите очила, просто да виждат света по-красив, само хубави неща да виждат и да се усмихват повече. Добре, за финал какво можем да кажем? В никакъв случай да не се изоставяме, да не ползваме очила менте, да се грижим за очите си. Да се грижим за очите си, да си проверяваме често зрението, защото зрението е безценно. Едва ли някой може да си представи да съществува 10-15 минути или 2 дена с затворени очи. Ако си направим тази
този експеримент, ще видим, че наистина без зрението не може да съществуваме. Между другото, много през годините много хора са работили заедно с вас в различните кампании, които правите. Това са хора-артисти, хора от света на спорта, Тереза Маринова, Данчо Йовчев, да, мисля, че беше сред тях. В момента работите с една млада и малко скандална бунтарка с певицата Дара. Да, разбира се, певицата Дара е много популярна, специално сред младото поколение, към което ние искаме да се обърнем. Чрез нея изпращаме едно послание към младите, към децата, просто да се грижат за зрението си, да носят очила и да ходят редовно на прегледи. Защото когато минат определена възраст, ще си казват, някога ми казваха да хода да се преглеждам, но не го правех. Добре, предстои през септември поредната кампания, която правите. Кампания, свързана с профилактиката на детското зрение. Едно много похвално начинание, което от година на година става все по-мащабно. Миналата година близо 130 места предлагаха по време на тази кампания безплатен очен скрининг. Да, ще я има ли пак? Тази година ще има. За седма поредна година ще правим тази кампания. Аз така много се радвам, че много хора ни подкрепят. Примерно Иляна Раева изключително ни подкрепя в тази кампания. Спортистите, които спомена, известни личности също със своите деца. И по този начин наистина много деца в България разбират, съответно и техните родители, колко е важно зрението за всеки един от нас. И е много важно да кажем, че тази кампания продължава почти 2 месеца и е абсолютно безплатна. Да, нали така? От септември и октомври има безплатни очни прегледи в много оптики и медицински центрове в цялата страна. Те могат да се открият в интернет пространството, така че нищо не ни пречи. Да, нищо не ни пречи да направим нещо добро за самите себе си. Благодаря на всички, на вас, момичета. Мисля, че много се изкефихте през цялото време, пробвахте. Намерихте си очилата на лятото, надяваме се.